Здравейте! Добре дошли на видеооглед на тристаен апартамент, находящ се в ЖК Люлин 2. Влизаме през прекрасно завършен коридор, в който има портманто. Всичко е абсолютно ново, завършено с висококачествени материали. Напред вляво е банята, голямата баня, в която имаме душ-кабина. По стените е микроцимент, който хем е дишащ, хем не пропуска влага. Имаме място за скрито вграждане на пералня и сушилня. До банята е една от спалните. Подовите са ламинирани паркети, стените са варови мазилки декоративни, отново екологични, отново дишащи, с различна шарка и конфигурации. Отоплението и охлаждането е решено с климатична система Daikin. Сплит с външни и вътрешни тела във всяко едно от помещенията. Отиваме към дневната. Преди нея е втората спалня. Да я наречем семейна. Изцяло обзаведена и оборудвана. Мебелите са правени по поръчка за това жилище. Абсолютно пасват и освобождават всяко едно пространство. Ето и тук, ако се вижда качеството на мазилката. Отново климатизирано. Да ви покажа и по-малката баня с тоалетна. Тя е с душ. Наистина по-малка, но все пак е налична. И влизаме в дневната. Кухня и трапезария. Абсолютно всичко, отново казах, е обзаведено, оборудвано. Готово за нанасяне. Буквално готово за нанасяне. Пред дневната и с изход от една от спалните имаме тераса. Около 10 на квадратни метра е. Изложението е запад с доста добра панорама. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на място да разгледате имота.